Когато 97-ма година дойдох в София, бях едно младо, надъхано момиче от Велико Търново. Тогава се запознах с него, човека, който лично за мен има цялостния принос в българската модна сцена. За мен той е огнен, различен, правили сме много щури неща. Жоро Пентаграм! Кажа, защото той е много скромен и няма да си признае. Благодарение на този български дизайнер, холивудската продукция «Красавицата и звяра» се радва на тоалетите. Добър вечер, уважаеми дами и господа. Здравейте, приятели, колеги. За мен е голяма чест да съм тук сред вас. Може би не сме се виждали много отдавна и специално за този случай съм се облякал целия в черно. Не сте ме виждали никога черен, нали така? Сега, това е много дълъг период от време, в който човек се развива и от едно 26 годишно момче трябва да стигнеш до момента, в който ще получиш някаква такава награда. Наистина е страхотно като усещане. Това е много работа. И нещо, което искам да кажа на моите колеги, ценете екипа си, ценете стила си, защото това е най-силната ви инвестиция. Това е нещото, което ви продава, което ви предлага за света и това е нещото, което успях по някакъв начин да изляза извън границата на България. В момента съм в цял свят се продава Пентаграм, но това не означава нищо, ако ти нямаш добър екип. Тук е момента да благодаря на моя екип, защото без тях съм нищо. Анели Ангелова, Ваня и Божидара Петрова, която е тук с мен в залата. Благодаря ви на вас. Благодаря ви на вас всичко. И разбира се на Мария. Жоро Пентаграм е до мен. Здравейте, поздравления за наградата, която получихте тази вечер. Вие споделихте, че наистина модата, която вие правите, е достигнала много предели извън България. Ще ми кажете ли какво обаче ви кара да творите все още на българския пазар? Това, което успях да чуя, тъй като е малко е шумно, но за България, това за което говорим, аз стартирах с българския шоу-бизнес. Всъщност, това са хората, които успяха да изкарат марката на сцената, на което аз съм и много благодарен. Другото нещо, което е много важно, е, че не промених стила си през годините, а го развивах. И Пентаграм стана вдъхновител на много млади хора, които започват да се занимават мода, което мене безкрайно ме радва. И в момента си казах, Господи, вече съм от друга страна на бариерата, вече ето. Награда за цялостен принос. Това е черешката на тортата, за което аз наистина много благодаря на Мария. И да ви кажа една клюка? Кажете ми. Айде ще кажа. Първата такава награда спечелих 2001 година, когато ми дадоха за цялостен принос и си казах, Жоро, с тебе е свършено. Искат да те пенсионират. Е, няма ли. Ето и 20 години по-късно отново получавам тази награда, за която съм много благодарен. И да им кажа на зрителите, на Code Fashion. Приказката продължава. Благодаря ви също.